Министър-председателят Стефан Янев при почетния строй изрази своята признателност към военните моряци. Най-голямото ни богатство са хората, мъжете и жените в униформа. Поклон към тях, благодаря ви за службата. С тези думи се обърна премиера към участниците в тържественото отбелязване на 142-та годишнина на военноморските сили. Празник! Ден за равносметка и ден за поглед към бъдещето. Нашите делници може би нямаме достатъчно време да правим тази равносметка и да градиме визиите за бъдещето, но да кажем, че по време на празниците имаме. Преди да стигнем до бъдещето, нека да се върнем от миналото. Да видим какво сме наследили, какво са ни завещали нашите предци, какво са ни научили, какво ни показаха ветераните, които все още са сред нас, които все още, когато е необходимо, ни оказват тяхната неоценима помощ. Това е миналото. Но от гледна точка на настоящето, първо, трябва да сме в състояние да свършим задачите, които предстоят в днешния и утрешния ден. И второ, да бъдем в състояние да градим визиите за бъдещето. Визиите, които предполагат нашата иновативност, нашето разбиране за обкръжаващия ни свят, не само геополитически, но и по отношение на развитие на различните системи въоръжение и това, което е необходимо за флота. Визии, които гарантират именно онзи завет, завещан ни от дедите, да бъдем защитници на родината. В основата на тези визии, според мен, не са платформите. Те се сменят. Миналото имало едни платформи, в момента имаме други, в бъдеще ще имаме още по-добри. Но в основата на всичко са хората. Мъжете и жените с униформа. Те са най-голямото богатство. Не само на флота, не само на българската армия. Командирът на военноморските сили контр-адмирал Кирил Михайлов припомни историята на флота и отбеляза, че в последната година, преминала под знака на COVID-епидемията, моряците са продължили да стоят на вахта, готови винаги да изпълнят своите задължения по защита на родината и нейните морски интереси. Година трудна, но успешна, в която са изпълнени всички задачи и е опазено здравето на личния състав. Пандемията ни даде и уроци, които ни помогнаха да подобрим нашата дейност. Никой по-рано не си е представял как може да се планира голямо международно учение с участието на 14 държави само онлайн. И ние не си го представяхме, но го направихме. Най-голямото военноморско учение за тази година, БРИС, което завърши миналия месец, беше точно така планирано и премина изключително успешно. Благодарение на упорития труд и работата на всички, които работиха за неговата подготовка и за неговото реализиране. Много са примерите, които мога да дам за това как се справихме и какво правихме през тази изминала година. Но може би едно е събитието, което всички ние, които носим морската униформа, ще запомним. И това е подписването на договора за строителството на двата нови модулни многофункционални патрулни кораба през края на миналата година. Това е събитието, което ни дава надежда и вяра, че флота ще продължи да се развива, че както миналата година вдигнахме флаговете на двата нови новопридобити минни ловци Струма и Места през октомври, така ще продължим да вдигаме нови флагове във флота, и флота ще продължи да расте и да изпълнява своите задачи все така отговорно и без компромиси. Докато бях в залата и контр-адмирал обявяваше първия ден на създаването на военно-морските сили, си помислих как само две години след ония събития на Шипка е било възможно да се основе флот, който не е имал на какво да разчита, освен на себе си. Сега казва, че е лесно, има стандартни оперативни процедури, има история, има опит. Как са го направили тогава?
Помислете върху този въпрос всички тези млади, които те първо ще влизат в редовете и които те първо ще се утвърждават. 142 години от гледна точка на човешката история най-вероятно са малко. Но от гледна точка на човешкия живот са достатъчни, за да кажем, че има вече зрялост, а да погледнем и че има вече мъдрост. А мъдростта все по някакси ни обягва в последно време. Не искам да бъда разводняващ, не искам да звуча политически. Честит празник, успех и нека всяка година от тук насетне да успявате да дигнете по един нов флаг. Като всяка година, награди по повод празника получиха отличили се моряци при изпълнение на служебните задължения. Голяма част от тях са участници в операцията по издирване и спасяване на подполковник Валентин Тързиев, загинал при изпълнение на задача по време на учение, и по издирване и изваждане на останките на самолета МиГ-29, който се разби край Шабла. Независимо от технологичното развитие, българският военен моряк доказва, че обществото може да разчита на него, че сме способни да изпълняваме конституционните задължения. На 9 юни загубихме прекрасен пилот, офицер и човек, подполковник Тързиев. Флота доказа, че ако подполковник Тързиев беше катапултирал успешно, той ще да бъде спасен. Този случай беше тест за структурата, организацията на аварийно-спасителните дейности във флота. И не случайно значителна част от наградите бяха заради навременните, добре планирани, организирани действия. Чука се гласове, че не викаме помощ от НАТО, от съседни държави, но аз бях убеден в способности на военноморските сили. Бях убеден, че командването може да планира и провежда аварийно-спасителна операция в последствие по търсене на останките на самолета. Бях убеден във възможности на хората, в това какво владеят екипажите на корабите и на вертолетите на ВМС. Не случайно останките на самолета бяха открити от минен ловец Цибър. Подходихме честно и откровенно. Казахме на обществото какво може, докъде са ни ограниченията, и демонстрирахме на практика това, което тренираме дълги години по време на ученията БРИС, а именно между институционалното взаимодействие, взаимодействието с неправителствени организации и частния бизнес. Екипажът на минен ловец Цибър доказа, че може да изпълни задачата над заложените технически параметри на техниката, която разполага. Още веднъж акцентът е в това, което имаме, владеем и можем да използваме. Вдигането на флаговете на още два миниловци е важно за развитието на военноморските сили. Ние разбираме колко е скъп ресурсът на държавата и затова търсим иновативни и практични методи за модернизацията на флота, каза още адмирал Евтимов. Критичен е моментът за придобиване на нови способности. Затова не мога да отбележа факта, че през месец ноември миналата година се е случи първата и най-важна стъпка за сбъдване на мечтата на поколение военни моряци. Виждам в публиката адмирали от резерва. Аз помня примерно 20 години назад, те помнят повече и могат да кажат от кога военните моряци работят по този проект. Изключително съм удовлетворен, това най-после се случи. Чука се упреци. Наложи ми се да защитавам проекта в публичното пространство. Уверявам ви, че ако се наложи, ще го правя отново. Защото съм убеден в експертизата на военноморските сили. Те знаят какво искат, какво е нужно на военноморските сили на Република България и на България като държава. Оценяваме усилията на немската фирма Люрсен. Имаме идеалната възможност корабите да бъдат строени в българска корабостроителница, признание на ръководството на МТГ Дилфин за проявяваната държавност.
да строим корабите тук, екипажите да ги овладяват по време на строителството, симбиозата, която е уникална за Варна между военноморските сили и Висшето военноморско училище, да продължи да бъде ефективна и прогресираща, да се обогати учебно-материалната база на морското училище, за да можем заедно да вървим напред. Не случайно морското ни училище е флагмана на българското военно образование. Кулминацията на тържественото отбелязване на 142-та годишнина от създаването на военноморските сили е връчването на първите офицерски пагони и дипломите за завършено обучение на курсантите от ВИПУС 2021 на Висшето военноморско училище.